Дали аз и ти отдавна сме живяли във времето стопени и разпиляни? Или сега предстои ми за първи път да те видя? С сладка, асиметрична, черна прическа и тялото сластно, което размеква ума ми. Обручава се Божият раб Илия за Божията рабиня Жулиета в името на Отца и Сина и Светия Дух. И мога да ти обещая, че в онзи момент, в който съм с теб, ще бъда аз. Ще бъда искрена, ще бъда себе си. Това е просто стих за твоя свят, видян през моите очи. Благодаря ти.